Верди, Рахманинов, Грик, Дворжак, това са само част от композиторите, чието произведения бяха включени в първия самостоятелен концерт на Адриана Стефанова. Тя ще навърши 16 след няколко дни. Впрочем, не толкова е била, когато е излязла за първия си концерт някога и вокалната педагожка на Адриана в студия по изкуствата Белканто Божидара Божилова. Адриана е започнала да пее още в 3 годишна. Започнахме с детски песни. Първата й песен беше Жаба Жаборана. След това постепенно тя се насочи и каза: госпожо, искам да се занимавам с класическо пеене. Беше на възраст около 5-6 годишна, при което аз се погледнах и казах: ти сигурна ли си, защото това е много сложно пеене. Тя ми каза да. И я попитах защо точно класическо пеене, не примерно поп и джаз пеене или народно пеене. Тя беше откровенна като дете и ми каза: госпожо Божилова, аз вкъщи случам такава музика и на мен това ми харесва. Разбира се, през годините започнахме с крехкия и глас, постепенно да правим оперната постановка, нещата, които са необходими и така. До ден днешен. Мисля, че е готова, мисля, че е подготвена и може да покаже на ямбулската публика своите възможности. Едно добре познато име за широката публика. Цветомира Гицова се включи в концерта, за да подкрепи младата изпълнителка. Много се радвам, че има млади деца, които харесват класическата музика. Адриана е едно от тези деца. И просто съм много щастлива, че тя пее точно нашата класическа стойност на музика. Искам да ви пожелая да бъде все така опорита, да бъде на върха, да не се предава и да следва мечтите си. Младата певица вече има престижни награди от сериозни международни конкурси по оперно пеене, но винаги ще си спомня началото и първите стъпки по пътя към голямата сцена. Започна доста отдавна. Просто веднъж един ден пуснах радиото и оттам прозвуча класическа музика, при което аз много я харесах и така започна всичко. Влюбих се от първото слушане въобще към нещо такова и от тогава се занимавам с класическа музика. Пътят е доста дълъг и доста труден, колкото и много хора да смятат, че не е толкова труден. Труден е. И просто трябва много усилия и много труд. Амбициите ми са да кандидатствам с класическо пеене, да се развия и за бъдеще да съм една оперна певица. През ваканцията уроците по класическа музика в студия Белканто продължават. Следващото предизвикателство за Адриана е международният конкурс във Варна през септември.